Здравейте, добри хора, обичащи обикалянето по интересни места. Както споменах в предната серия за Божиите очи, която може да кликнете тук горе, в днешната си разходка ще посетим една древна обсерватория, която се намира много близо до пещера Проходна. Обсерваторията е наречена със странното име Провъртеника. Скален феномен Провъртеника се намира на левият бряг на река Искър в красивото Искърско дефиле, близо до село Карлуково. Добра отправна точка е геоложкият феномен Божиите очи или Националният пещерен дом, който се намира на 800 метра от Проходна. И от двете точки ще се наложи да тръгнете към ЖП гара Карлуково. Има два пътя, по които може да стигнете до скалата. Първият е да минете по моста за Карлуковската лудница, близо до влаковите релси по пътя за болницата, като след нея се тръгва по чакъристият път за скалният манастир Свети Георги Чудотворец. Този път отвежда до основата на скалата, но ме предупредиха да имам предвид, че лятно време имало доста змии. Аз лично не съм минавал по този маршрут. Другият път, по който се минава, е като поемете към каменните къщи. Реално не може да стигнете до самата скала, а само да я видите на отсрещния бряг на река Искър. За мен лично най-добре феноменът се наблюдава от тази страна на реката, където се намира хижа Провъртеника или от околните висоти. Силно ви препоръчвам да използвате, че сте там и да видите и каменните къщи. Определено са атракция и има какво да се види. Има дори плаваща къщичка. Всеки детайл и всеки елемент от тези къщички е приказен, красив и добре изпипан. След като сте там, няма как да избъркате. Самата скала има форма на величествена каменна кула, която се издига на дозина други по-малки образования. Голямата кула, както още е наричана, има дупка с правилна форма на върха си, което показва, че е дело на човешка ръка. По време на лятното и зимното слънцестояние, точно през нея преминават слънчевите лъчи. Смята се, че в древността мястото е служило за обсерватория и е направено от траките. Други легенди, които се носят из околността, са, че са били извършвани жертвоприношения по време на лятното и зимното слънцестояние. Местните не са много позитивно настроени към този феномен, или поне тези, с които успях да говоря. Имат някакво по-различно усещане за мистерията, която крие в себе си. За едни той носи позитивна енергия, а за други отрицателна енергия. Днес Провъртеника е обявен за природна забележителност. Задължително ви съветвам, когато посещавате Божиите очи, да отделите време и на този феномен. И така, приятели, днешната серия беше малко кратка. Надявам се да ви е харесала. Ако това е така, подкрепете ме с един лайк, абонирайте се, коментирайте и не забравяйте да споделите. В следващата серия ще посетим една крепост, изпълнена с много легенди и история зад себе си. Намира се в планината Родопи и е разположена там, за да охранява вратата на Беломорският проход. Дали се досещате коя е тя? Хайде, чао и до следващия епизод!